Потребите на YouTube и VBlogs. Аз съм КФГЗ и с мен е Дипажано. И днес ще играем на GTI. Дано ви хареса и добре да отиваме. Пишеме Spawn, откъдето... Аре, Spawn. Трябва да станеш от стола. Да, вярно. Станахме, ето. Ето го спълнете, сега излезнем от портала, защото ние бяхме на креатив. What the fuck, бе? За Black се трябва да отиваме в този портал. Добре, отиваме на спаун. Ето го нашия истински спаун. Ето, както виждате, имам пушка и това е лък накратко. Туф, туф. Тя, което се телепортира. Имаме и граната. И добре, отиваме на GTI Туо, ето както виждате, GTI Туо. И добре, да отиваме, ето го и GTI Туото. И днес ще играем с моят приятел. Имаш ли кола? Да, две. Добре, ред. И ще... Виж и какво се вкинам. Това май ще ме изненада. What the fuck? What е? Базука. И бос, бич. Добре, аре. Няма да взимам, малко да ме е. Ето, вижте, даже с снайпера. Нали както е така далече. Ето така, нали това е далече тука. Цъкаме и ни се доближава. И стреляме. Бум! Както видите, имаме патрони, всичко, картечници, мартечници, коли, мали, пари, дозини и... Какво цъкна там, бе? О, върта! Добре, трябва да се върнем. Иначе, я кажи координати. Аз не съм отцъквал. Чакай. Добре, връщаме се, защото по навик просто, но не трябва да влезем. Взели кола? Да. Добре. И в този епизод ще караме малко количка, ще се стреляме и така нататък. И добре. И добре, да цъкаме този лап. И сега чакам 7 секунди. Някакъв моли за кола. И така, ето, слагаме си нашата Порше. Сега не... Сядаме в Поршето и претегляме като Мицубиши. Аз си пускам фаровете. Сега не лаги. И на мен ми лаги. Това е... Сега не лаги, казах. Да, аз си пускам фаровете, за да виждате Има по-добре. Има двама и там. Айде, просто кари напред. Аз си пуснах фаровете, за да виждате по-добре. Просто... Ето тук има двама. Направо ли само? Да, но по-добре бягай, той ще го продължа. О, фък, те ме бомбардират. Ели, мали, ще ми гръмнат колата, бе. What the fuck, бе, как не ти лаги на тебе? Не знам. Ето тук има много често, бе, я дай да отбия. Аз карам като браклавата. Тук за един ден за бекопките. И караме напред. Дразниш ме. Как те махнах от колата? Мисля, че нямам снайпер. И аз имам снайпер. Къде изчезна, бе, Люкфрен? Така е само напред. Айде напред, нататък. Клипът няма да е кой знае колко дълъг. Ще е поне 6 минутки, защото... Ела да там, тук има често. Ето, извоя. И на мен така вече малко не ми лаги. Реши. Ужас. И да видим какво има. Оу, имаме картечница, шапка и патрони. Ето ме трябва само с теб.
Ти нямаш ли снайпер? Тук. Чакай, тук. Трябва да има често. Как познах? Тук пише да си... Прескочих цялото това. Тук пише трябва да си паркираш колата, бе. Нахалник. Паркирай си колата. Гашо ли го, френ? Вижда патрони, така... И добре, за малко ще спрекли, защото имаме технически проблем. И добре, ето ни нас, съжалявам, че спря клипа точно така, но имахме голям технически проблем. О, втора кола! О, супер! И може да си правите тук 1000 трикове, гледайте един. Гейдо, тук е бас якото на колата, защото може да си качате върху купчетата без проблеми. Ето, Колата седи ли ми още там? Да. Прескочих лампата. Добре, аре, да се качваме. Чакай. Аз влизам в моята хубава Mitsubishi. Видях къде скачих. Къде? Скачих на тавана. Аре, бе! Идвай. Скочих в градата. Тук няма често. Тук има. Чакай, идвам. Не, че. Ама гъбе, баси. Бълъка съм, не можах да влезна през две широко отворени врати. Ти къде си? Аз съм... Аз съм машините на мен. Не, чак съм Юля. Това един при мене. Там има хора. Аре, аз съм със снайпер. Дано не почине. Оле, бошки, отстъпление, дай назаде! Да, отстъпление, дай назаде. Чай да пусна фаровете на зрителите, защото те не виждат. Виж, аз съм като Спайдърмен, гледай са. Гледай. Анчкони! Тая кола е като Спайдърмен. О, мага, прескочих лампата! Да, ви знаеш колко е яко. Я си прескочих, гледай. Бас якото. И добре, това беше всичко от нас. Аз бях... О, мага, бе, какви са те хулигани зад нас, бе? Джай да ги гръмнем. Това беше всичко от мене. Аз бях КФГЗЗ. И това беше всичко от мене. С мен беше Дипажо 1. Дано ви е харесало, абонирайте се и до нови се.